А тази вкусотия е супер вариант да хапнете нещо високопротеиново, когато сте навън, в офиса или пък да изпратите здравословна закуска за училище за децата. Един сандвич е само 283 калории с цели 17 грама белтъчини. Ето и как да си ги приготвите. В купа добавяме 400 грама брашно, 400 грама скир, сол, черен пипер и чубрица на вкус и 5 грама бак пулвер. Смесваме всичко така, че да ни се получи тесто като запитка и разпределяме на 8 равни топчета. Всяко топче разточваме като малка пица и намазваме с една лъжица доматен сос, 20 грама моцарела и 15 грама плъшка шунка. След което отново затваряме така, че да се получи топче. И в загрят тиган с малко масло на средна температура слагаме питките, захупваме с капак и печем по 5 минути на всяка страна. Ето го и резултатът. Готовите сандвичи може да увиете в фолио и да ги съхраните до 3 дни. Надявам се рецептата да ви е харесала и да си ги приготвите.